На, да може да овладява своите емоции на състезание, за да може да показва съчетанията в най-добрия си вид. Но нека сега затаим дъх. Защото на килима излиза Боряна Калейн с нейната прекрасна лента. Боряна Калейн. Браво, Боряна. Много важно се овладя накрая, точно преди последното избърнане. Беше просто на косъм. Тръгна да настига музиката, но успя до края. Едно браво. Неточно изхвърляне, само което според мен е отигра добре. Но много концентрирана, много искаща, търсеща Боряна. Прекрасни пируети направи, прекрасни трудности. Тук виждаме пируета в фуете. Патент на Боряна Калейн. Само тя изпълнява толкова много обороти наведнъж. Започва с 6 пасета. Много добра пируетна техника. И ето тук е финала, който тя успя да обиграе, така че да лови уреда и да завърши точно с музика. Почти максималния брой елементи, но едно спокойствие, една красота и една добра оценка за добра Боряна. Добра оценка, да. 32,300. Доста по-висока от малко на финалите. Малко на артистичност, според мен, можеха да й дадат много повече. Не много повече, но можеше да получи поне 8,5 на артистичност.